Добро утро от Министерството на економиката. Икономики в ступор. Това донесе пандемията от COVID-19 на света. Как ще се развие кризата от тук нататък? Кои ще са най-засегнатите сектори? И какво ще направи българското правителство за съживяване на стопанския живот в страната? За това ще говорим следващите минути с министъра на економиката Емил Караниколов. Добро утро! Добър ден на вас и вашите зрители. Сега да започнем разговора по този начин. Ясно е, че ключовата дума в здравеопазването тази година ще бъде COVID-19. Каква ще е ключовата дума в икономиката обаче? Одържавяване или? Не, по никакъв начин. Това, което е ключово и като дългосрочна цел на правителството, е, предполагам, на всички, е по най-бързия начин да се върнем до ситуацията преди тази пандемия, а именно икономически ръст, рекордни параметри при износа, подобряване на показателите за българския бизнес, както и минимум двуцифрен ръст на заплатите и ръст на пенсиите. Разбира се, тъй като инфлацията расте, основната ни цел заплатите да са повече от растежа на цените. Тоест по най-бързия начин да се върнем до там, където бяхме преди няколко месеца. За ръст обаче, като че ли е все още много рано да се говори. Все още говорим за мерки, с които да се минимизират щетите върху икономиката. Една такава мярка беше анонсирана и днес влиза в парламента намаляването на данък добавена стойност за ресторантьорите и книгите. Вие вчера защитихте тази мярка. Можете ли обаче да гарантирате и убеден ли сте вътре в себе си, че действително тази мярка ще реши повече проблеми на икономиката, отколкото да създаде такива? Вижте, дали една мярка ще реши проблеми в икономиката, следва да се каже след задълбочен анализ. В случая обаче трябва да кажем, че сектора, който ще бъде подпомогнат от тази мярка, тъй като това са пари, които те до сега са били приносители, ще остава по-голям процент при тях, е изключително важен, защото за мен този сектор, ако утре приключат всички мерки и в България, и в света, този сектор в продължение на, може би, година ще има проблем, и то проблем от гледна точка, че трябва да инвестира допълнителни средства, трябва да оживее от кредитите, които има, и съответно трябва да върне доверието на потребителя на услугата, която предоставя, така че отново да се пълнят и хотели, и ресторанти. Но това ще отнеме време. Това ще отнеме време и много инвестиции, защото в този сектор наистина ще трябва да се инвестира много, за да се докаже, че няма да има проблем в случай на подобна пандемия или пандемия от друг вид. От тази гледна точка считам, че помощта в този сектор е изключително важна. За книгите и за стоките, които също са до 3 години за деца, също е важно. Аз вчера казах, тук трябва обаче да обърнем внимание, че тези мерки са повече социална и демографска насоченост. Разбира се, трябва да се вземат предвид. Притесняваме следното нещо. Не съм сигурен по отношение на книгите, че ако един човек няма сетивата да чете книги, той ще започне да чете книги, ако те са по-евтини. Притесняваме за храните, да не се случи, че отутре шкембето ще бъде за деца до 3 години и оцета за деца до 3 години. Тоест да не изкривиме всички стоки да се водят, че са за деца за 3 години. Така и да се стигне и до злоупотреби. Какво ще кажете обаче на други ключови сектори, които веднага реагираха? Знаем какво се случи с производителите на определени храни, плодове и зеленчуци имам предвид. Знаем, че софтуерните компании реагираха и казаха, вижте какво, ние помогнахме на държавата, когато възникна кризата. Притеснението на финансовия министър винаги е било това. Направиш ли компромис за един, съответно всички ще поискат така нареченото лавинообразно искане за ДДС-то. Ще се обърна с апел към всички. Безспорно, сектор хотелиерство, ресторантьорство и кафенета е в изключително тежко положение. Нека тази срочна мярка, надявам се да е срочна, защото не ми се иска сега да приемаме нещо, а след 2 години да го отменим, защото сме видяли, че няма ефект. Тази мярка, ако е за един период от 6, 1 година, година и половина, ние ще видим резултата при нея. Защото при ресторантьорите, нека да кажем, че освен това, което ние ще се опитаме да им помогнем с тази мярка, те поеха и много сериозни ангажименти. Първо, да направят всичко възможно бизнеса да бъде осветен, и второто, което е изключително важно, там минималната работна заплата няма да бъде 610 лева, както е общата за почти всички сектори, а минимално ще бъде това, което разбрах и те се съгласиха, 800 лева, разбира се, за определени длъжности и по-голяма. От тази гледна точка те поемат и ангажименти.
разбира се, в IT сектора и възнаграждения да са по-големи, но нека да видим резултата от тази мярка и да решим дали за други сектори е необходима. Още един път казвам, освен ако не се вземе мярка, която не е чисто икономическа, която има социална или демографска насоченост. А обсъждали се и за други сектори. Чухме и предложение през изминалите дни за това с определен процент да падне данъка за всички в икономиката. Вижте, може би тази мярка за всички да е така, ще бъде най-лесна и тогава няма всеки да вика дайте и ние, и ние, и ние. Но, вижте, ако ние намалиме приходите към държавния бюджет, то ще е за сметка на някой. На някой сектор или на някоя система, която се управлява през държавния бюджет. Затова анализите са изключително важни, когато пипаме нашите пари. Това са парите на държавата. Дадеме ли някъде повече или спреме да събираме някъде, то ще е за сметка на някой сектор. Затова ги моля, аз разбирам всички, идват и избори, вероятно има и популизъм, вероятно има и чисто добри идеи, иска да се помогне на производители на български стоки и храни, но нека да погледнем съвсем обективно нещата. Сектора, който е в изключително тежко състояние, хотелерство, ресторантьорство и кафетата. Да видим какъв ще е резултатът от тази мярка, ако бъде приета. Най-важното е дали ще има кой да потребява. Отваряме постепенно ресторанти, хотели, моловете. Ще има ли обаче кой да купува, министър Караниколов? Защото хората обедняват, все повече и повече от активното население отиват на трудовата борса. Естествено, огромен натиск върху социалната система. Ще има ли кой да купува? Вижте, точно това е проблема, който ви казах, че хотелите, ресторантите ще имат проблем. Кога ще се напълнат те? Когато има доверие и разбира се, когато техните клиенти имат работа и доходи и възможност да отидат в тези заведения. Затова казвам, и мярката 60-40 беше насочена точно към това, 200 000 хора да останат на работа, изключително добър показател. Потреблението е водещо за българската икономика. България не затвори своята икономика за разлика от много други държави, които бяха в ситуация, че трябваше да затворят. Тоест аз считам, че ние бързо може да завъртиме колелото. Положителните сигнали вече идват, има вече справки, че започва ръст, но разбира се на производството, но ние бяхме спряли. Европа беше спряла и се надявам малко по малко да се завърти колелото. Безспорно това, което каза Европейската комисия, че България е влезла в изключителна кондиция. Макроикономическа и финансова рамка, ние бяхме с много добри показатели. Ето вчера и комисията каза, че ние единствено нямаме бюджетен дефицит, което означава, че България е в кондиция. Затова и мерките с бизнеса, които предприехме, беше точно за това да не блокираме държавата, колкото се може субекти повече да работят в икономиката и това сега ние с мерките и освобождането е точно целта. Изключително добра финансова дисциплина и добри макроикономически показатели. Да, това е факт. Единствено България спазва условието за 3% дефицит от брутния вътрешен продукт. Обаче, много анализатори казват, сега е момента да развържим кисиите с директна финансова помощ за домакинствата и бизнеса, така че да се олекоти удара от кризата. Вижте, той има помощ и мярката 60-40 засяга 200 000 човек. Оперативните програми, така наречените грантове, безвъзмездните пари, само по микро и малки имаме над 22 000 фирми. Бюджета ще бъде до 220 милиона. До няколко дни спускаме за средните предприятия отново грантове 159 милиона. Но вижте, всичко това става с решение след съгласуване с Брюксел. Аз разбирам, че всеки казва извадете парите. Ако сега извадим пари и дадем на всички, това означава бюджета да стане на нула. И тогава има едно питане, ако не дай си Боже септември отново се върне пандемията и отново се наложи да затворим икономиката си, откъде ще вземе пари? А как ще отговорите на тези критични гласове, които казват, че все повече виждаме държава в икономиката? Първо беше ВИК холдинга, после се заговори за държавни бензиностанции, включително и това приложение, което или платформата, която вчера анонсирахте, беше наречена държавния букинг. Извинявам се, първо по отношение на ВИК-тата, че те по принцип са си държавни. Разбира се, има случаи като София, където имаш концесионер, но предимно формата позната в България да са държавни. Тоест тук ние правим едно обединение на държавни структури в един холдинг. Не бих казал, че има повече държава, тъй като специално във ВИК сектора тя си е там. Идеята е просто да се координира, да се направи един център, който по-добре ще управлява. Има ВИК дружества, които върват изключително добре и такива, които са в изключително критично. Една шапка за мен би дала решението.
По отношение на бензиностанциите, нека да обърнем внимание, че в този законопроект, да, вероятно хората и обществото ги интересуват държавната бензиностанция и да виждат цената там. Но ефектът на този закон е много по-голям и много по-водещ по отношение на данъчния склад. Всъщност в момента това, че в данъчните складове са няколко на брой и се управляват от определен брой фирми и не се изграждат нови данъчни складове, не дава възможност на други, други фирми или юридически лица или физически, които имат интерес да правят такъв бизнес, да се възползват и да работят. Давам пример. Ако данъчните складове са заети, тръгнал е кораб от Гърция с гориво, той няма как да влезе в данъчния склад, или остава и започва да губи пари, или трябва да внесе това гориво на своята бензиностанция, но тогава е задължен предварително да плати акциза и таксите, преди да е продал дори един литър, което означава да даде пари напред, и то доста сериозна сума, и след това. Имайки възможност да влезе в данъчен склад, това му дава възможност за отсрочване на тези плащания. Целта е точно да създадеме по-голяма конкурентност дори при данъчните складове, така че да влизат повече играчи. А има ли повече играчи в този сектор, в добрия смисъл казвам играчи, това означава по-добра конкурентност, по-добра цена и по-добро качество. Кажете, моля ви, с две думи за приложението, което вече споменахме малко по-рано в разговора. С какво то ще бъде по-полезно или по-различно от всички останали, които вече съществуват и се ползват от хората, които пътуват и директно виждат и кредита, който са дали потребителите на съответния обект? Вижте, това е една платформа, която е предложена от бизнес, от големи международни компании, които оперират в България и го правят като пилотен проект, решиха да го направят първо в България. Целта е следната. Имаше една платформа, която е безплатна и за потребителя, и за хотели, ресторанти, които участват в нея. Участието в тази платформа изисква първо потребителя да има интерес да посети български курорти и потребителя да има интерес да се храни с храни, произведени в България. Съответно всички хотели и ресторанти, които са решили да влезат в тази платформа и да се ползват от възможностите, които и бизнесът ще даде на тях, те също ще трябва да се ангажират с това да предоставят услуга, за това, че платформата е безплатна, да намалят стойността на предоставената от тях услуга и да се ангажират, че те ще предоставят български храни, закупени от български производители. Това се опитва да създадат една верига. Първо, самия потребител, клиента, да хареса този продукт, а през държавата ние да гарантираме чрез контролни органи, Комисия за защита на потребителите, Агенция за безопасност на храните, че всичко това, което е предложено на потребителя през тази платформа, ще бъде спазено. И последно, вие лично с колко очаквате да се свие българската икономика тази година? Има различни прогнози от 5 до 10% и мисли ли правителството от сега за следващ етап, ако не дай си Боже отново се задълбочи кризата с пандемията? Ами точно за това казах, че ако сега раздадеме парите от държавния бюджет и ако се задълбочи, не дай си Боже ли се върне нивото на кризата и трябва да затвориме, това означава, че ние няма да плащаме заплати, няма да плащаме пенсии и държавата ще е в изключително тежко. Затова се опитваме да запазиме до последния момент възможностите да реагираме при такава пандемия, ако се върне. Затова все още забелязвате, че ние не теглиме кредит. Изчакваме всичко това. Не искаме по никакъв начин да оттежним живота на нашето бъдеще, на нашите деца с един кредит. Изчакваме. България е в добра позиция. Към момента харчиме собствени средства, средствата на хората. Предоставяме ги. Мисля, че има публичност, комисии, проверки. Нека да е така. Но нека просто да пазиме държавния бюджет, това, което прави министъра на финансите. Защото то е наш. Това са нашите пари. Ако в едно семейство имате 100 лева, това ви е бюджета. Ако откъснете едно перо за някъде, то ще е за сметка на друго. Бюджета си е бюджет, ние имаме една стойност и трябва да се съобразяваме с него. Благодаря ви за този разговор. Както казах в началото, намаляването на данък добавена стойност влиза днес в пленарната зала. Ще бъде интересно, знаете, много са противоречиви мненията по тази тема. Останете с утрешния информационен.